Cow. Happy hour. Happy hour. Happy hour. Happy hour. Хайде, викай. Айде, мама снима, ти викай. Happy, happy. Happy hour. Така. И 13-та. Едно. Едно. Две. Айде, мамо. Jobe, happy hour. Айде. Три. Happy hour. 24. Кажи. 28. Кажи. Честита нова година. Скъпи Сънародници. младоженци. Айде, мамо, кажи. Честита нова година. Скъпи роднини. До година До Амина. Дядо. Дойде. Подаръци. Дядо Мраз дойде. Дядо Мраз да дойде до година да донесе вагоните пълни с пари. Шунка. Шунка. И салами. И салам. Яйце шоколадово. И кафе. И бомбони. Купим Кажи бони. Леля Пепи. Да си идва вече. Лело, ела. Ела при нас. При Инка. Кажи Лело Пепи. Ела. Да.